Днес ще ви представя 4 козметични рецепти, в които ще използваме цитрусови етерични масла и маслото от канела. Първата рецепта, с която ще започнем, това е балсам за тяло. Сега ще премерим продуктите. Една от съставките е маслото от какао. В случая ни трябват 18 грама какао, които ще разтопим на водна баня. Затова първо бързам да ги сложа, да се разтапят. Междувременно ще ви кажа, че всъщност продукта, който правим в момента, е много подходящ за тялото след вземане на душ, тъй като повишава, така да се каже, маслото от лимон повишава еластичността на кожата и едновременно с това я подхранва, защитава от влагата, която след като сме си взели душ, и прави кожата мека и много приятна на докосване. Така, сега оставам да се разтапя маслото от какао. Ще отнеме малко време. През това време искам да кажа, че когато правите тази рецепта от дома, ако нямате специален уред за разтапяне на масла, е добре да го направите на водна баня. Искам само да обясня няколко важни неща, специално за тази комбинация от масла. Ароматите, които са в нея, това са ванилия и лимон, заедно в комбинация с маслото от макадамия, придават един много приятен аромат, който всъщност наподобява на прясно изпечен сладкиш. И усещането след нанасянето на балсама на кожата създава едно много приятно, така да се каже, чувство за сетивата и съответно и за самото тяло. В момента, докато се разтапя какаото, искам още нещо важно да кажа, тъй като когато го разтапяте пак у дома, съблюдавайте температурата на разтапяне, трябва да е възможно най-ниската, за да не се разрушават качествата на маслото от какао. При една по-висока температура всички ценни качества се, така да се каже, се унищожават и просто се губи ефекта от употребата на какаовото масло. Така, сега, през това време ще отмеря другата съставка, която всъщност е маслото от макадамия и тя е течна. Така, то вече 12 грама макадамия в случая, 12 мл ще добавя в мерителната чашка. Така, почти готово е. Хубаво е напълно да се разтопило маслото от какао и тогава да добавим всъщност течната съставка, но не пречи и докато се разтапя какаовото масло да я добавим, за да се хомогенизира добре. Това означава, че трябва всъщност след като добавим течното масло към разтопеното какаово масло, хубаво да го разбъркаме, защото след това, когато всъщност сложим балсама да се втвърдява в хладилника, има вероятност, ако не сме ги разбъркали добре, да се отделят, така да се каже, самите съставки, което не е добре за крайния продукт. Ще му помогна по-бързо да се разтопи. Почти сме готови. И още един съвет. Когато разтапяме, когато приготвяме масла чрез разтапяне, както в случая, етеричните масла, които добавяме, в случая говорим за лимона и ванилията, трябва да ги добавим след като сме махнали съда от котлона, защото етеричните масла, те са летливи и много бързо се изпаряват. И в случая, когато има температура, която е по-висока от стайната, започва да нагрява съда и по този начин се губи силата на аромата, който е. Така, сега ще добавя и съответните масла. Тук говорим за ванилия и лимон. Даже аз бих ви посъветвала в контейнера, в който ще съхраняваме продукта, добавяме базовите масла, така наречени базови масла, и след това капваме капките, които в случая са ванилия 7, и 5 капки от лимон. Както ще се убедите след това, след като продуктът е готов, е много приятен аромат. Ето сега виждате как не напълно са се хомогенизирали, затова трябва да му помогнем да го разбъркаме.
Ванилията не е чисто етерично масло, това е екстракт алкохолен, т.е. ванилията се разтваря в алкохол и така се получава екстракта. Затова трябва да помогнем на тази маслена комбинация да се хомогенизира, за да не се разслоят отново самите съставки. След като сме поразбъркали, аз обикновено съветвам около минута да се разбърка хубаво, го затваряме и го оставяме на хладно. Възможно е да го оставите и на стайна температура, но ще отнеме около денонощие, докато се охлади и стегне напълно. Сега ще направим бързото охлаждане, т.е. директно ще го сложим в хладилника, за да може по-бързо да се стегне. Балсама за тяло вече е в стегната форма и можем да го ползваме. Ето така изглежда. Аз ще нанеса малко количество върху кожата на ръката си. И уха е много приятно на ванилия и на лимон. Балсам за тяло 30 грама. Необходими са 18 грама масло от какао, 12 мл масло от макадамия, 5 капки етерично масло от лимон, 7 капки екстракт от ванилия.